Здравейте, аз съм... И аз съм каратиста. И днес ще снимаме на Clash Royale 6-ти епизод. Ако помните, в този турнир взехме малко парички в миналия епизод. И затова имам 5000. И сега ако случайно ми дойде да апгрейда някое за 2000 тук за 4000. Да видя, това за 4000 мога да се го апгрейдна, а Battleground за 6 лева също ще е добре. Добре. Днес ще играем за клан честа малко. И ще видим какъв чест ще ни се падне, защото имах един силвер чест и го отворих, защото бързах. Добре, така е по-добре. Да идем. О, супер, моето комбо е тук. Само то да няма Battleground или... принци, принци! Пускаш ми скелети. Мислиш, че съм с скелети, а да не съм тъп. Вече никой не ползва скелети направо. Добре, имам преди някой ползва, ама аз не ползвам скелети. Добре да ползвам. Но, само понякога. Имам предвид дека си е силен. Просто не обичам много да ползвам скелети. Скелетите само ги ползвам в спешен случай. И като сега, за да не ми изкъпат кота. Майк не ми греем. Бам. Сега скелетите ще му изкъпат кота. Защото... Еми, ако си тъп, така се губи кола. С скелети. Хора, никога не губете кола от скелети. Това означава, че сте слаби. Това означава, че това беше слаб. Ще спусне един World Giant да бият по него. Бийте по тъпия World Giant. Не е тъпа, но все пак да бият по него. За да не ми чупат колата. За да не ви чупат колата, трябва да дайте всичко направо. О, няма да се получи, аз на Инферно Драгън. Ко? Стрелите на знаеш, че не помагат за Инферно Драгън. Извинете хора, както казах, съм болен. Не го извинявайте, ако ви дразни това. Не, то си имаш... Аз забравих, че то си има диалог. Просто съм прост. Това е да забравиш картите на противник. Така се губи направо. О, не, о, не. Не, загубих си колата. Добре, едната ми кола заминава, ама неговата, ама аз спечеля. Да видим какъв чест ще ми се падне. Голден чест. Добре. Отваряме го. Значи сега тия два голден честа ще ги... Постепенно ще ги махаме и ще чакаме Legendary Chest или Magical Chest. Както казах, до училище искам да направя едно просто адски як chest opening, който на вас да ви хареса. Силно и приятелите ми, ако направите някакъв chest opening, ще го снимам и него ще добавя към клипа. И може втори епизод на често. Ами, добре. Сега ще пусна да ми дойдете над малко Battleground. Както виждате, остава ми малко до Battleground 6 левел.
Е така, дали ще получим купи за това заклане често? Не, махай се. Просто изиме си някого, не. Трябва да го гледам този чест. И да не го отварям. Не, хайде да почнем да играем. Бам. Дай, бързо. Дай. Не е лошо бивата. Така. Добре, сега то няма да го убиваме. Грешка. Ама все пак спестявам за комбото ми при мускетарки и батълрам. Това комбо много ми помага. Много кул съм се с него. Направо съм се чупил Макс. Сили направо съм чупил с него. Оу, ес! Супер, пусна палката. Чао, тук се обак. О, супер, стана една мускеталка. Малко тъпо, ама... Това е тази работа, човек. Що го правиш? Еми сега... Ко? Ще пусна един лоудаун. Просто отводя се на един фон, гледам. Ето така. Аз излизал да не мога да победим за направим. Това е. Добре победили да стане, защото не мога да повторя. Бам. Не, този да бива доста. Направо да се пуши пункта. Не, аз ще така видиш. Супер! Браво бе! Убил колата. Оу, ес! Ес, браво! Браво, изкъби си това. Супер! Изкъби си това. Добре, сега няма пускаме батарама, аз ще защитим окупацията. Тук има скелите нами. Стига бе! Стига да е точно потроши пулите. Стани бе, стани. Как ми се пак пулите не са да там? Това се прави. Такъв е живота. Тук не ме скелетнарни. Скелетнарни. Дълго. Добре, това път вече ще направя мой ком. Нищо няма да се получи. Какво правим нещо? Какво правим? Не ми дръм. Правим нещо. И гледаме му стъпим кулите. Идео там нищо няма да стане. Бам. Аз нямам изключително да не чупи кулите да победи. Аз нямам да не чупи кулите. Тако, що се смееш бе? Тенкс. Що не викаш тенкс? Ти загуби. Тако никой не спечели. Тако, просто дяра го знам. Мога купата с филта. Ама аз не давам пари за игри. Добре, силно това ще е последната игра, която играем за този епизод. Значи,
Днес ще пуснем един принц. Ай, на всички вече Инферно Драга на 3 левел. Направо вече няма човек с Инферно Драга на 2 левел. Каква е тази работа? Сега там малко ще му дам да ми купи култа. Или пак не. И ми дрем. Тук с трите мускетарки нищо няма да мога да направя, ама все пак исках да си защитя кулата. Да. Точно както си знаеш, че ще пуснем той. Знаеш ли, че ще пуснем мускетарки? Не мускетарки, а той. Скелетон армии. Знаеш ли? Че винаги ми контрират мускетарките, ако са сами с скелетон армии. И винаги ми се получава. Аре, стига бе. Аз ако е бързо ще направя още някакво. Четири. Трябва да пусна по земя. Купая и аз. Добре, сега ще пусна един Royal Giant Tail тук. Докато ме заради мускетарките. Ще ги пусна. Аре, побързайте мускетарки. Дайте побързо мускетари. Трябвате ми. Оу, ес, пусна си скелетон армиито там. Ама той не очакваше да си пусна на там трите мускетара. Не го очакваше, дали? Това са вика лесна кола. Виждате. О, супер, почна да ми бие по принца, точно това исках. Защото принца ми е на доста здраве. И така се печели битка. Добре. Това мисля да е от епизода. И получаваме чест. Добре. И хора, това ще е епизода. Сигурно ще има епизод пак след като се отвори този чест. Добре, аз бях Кълтиста и до скоро!